Запис. Много яко обаче. Да? Симпатично. Ами смисъл такъв. Те колко струва един пакет? Не, 5 лева, 6. Еми 5 лева, ама нито толкова вишни. И си набор. Само да Вици. се задумява. Ма аз прочетах тук, че екологична това. Вкусно ли мериш тази? Тази тенджера някой да я вземе готова. Той свърши ли? Дай да горе да качи. Няма трябва. Нали мирише на хубаво? Как се дръж? Моля? Виж как се върти шиша, гледай. Как се върти? Супер. Да, че аз мисля, че и шиша е готов. Това е технология ала Ганчо. Ала Ганчо технология. Нали са мръсни? Те не са мръсни, спокойно. Той който са мръсни, така че двамата сме мръсни. То бая се въртят, трябва да е готово. Снимай шиша, виж. Ей го, ей това. Слагай ги смисли. Такъв шиш в заведението струва... 18 лева е. И като ти дръгват, аз ще ви дам с него. Да. Няма страшно, не се притесняйте. Добре, че после... Айде да надееш малко пак на кръпчета от тези. Лук. Кой кашля? Прави това си. Кой кашля? Чакай, ще не настива. Дай така, като се горе, кой си е? Вие като циганите, те как това да ги чувствате. Да. Какво става? Зайо. Що качаш, Зайо? Що кашляш? Зайо, байо, кашля, Браво. Виж колко красиво става, не? Има ли Ванчо? И как? Особено ти как си там главният помощник готвача. Нали? Помощник готвача за да... Що каша толкова крисите? Дай сироп. Аз знаеш какъв си взех сега? Хумекс. За суха кашлица. Много е хубав. Чай ти каза. Казах ли? Да. Да, копчето. Продължаваме нататък. Какво? Ще се ходи, а може ли фотото малко да... Разбира се. Аз снимам Мариана, не снимам тебе. Готови ли си? Готови ли? Още малко. Ето. Трябваше една престилка и шапка да ми даде Ганчо. Чакай, аз ще донесем. Има, нали? Стане шапка и престилка.
Не е късно, не е късно. Какво да пишеш? Главен готвач. Това дали е според теб готово? А? Я, появи се някоя работа тук. Я? По средата, за да мига. Какво значи да? Значи диска свършва, 4 Свършва. минути още. Още 4 минути. От този диск? И край. Кое да е готово? Чакай си къде го правим тук места. Може да грешиш. Нож. Я дайте един нож. Имате ли при вас? Чакай. Това не става. Това не става. Това е българската кухня. По-рано да го